Здравейте хора, аз съм Сотгет, до мен е Деско БГ. И днес ще снимаме един челендж, който ние си го измислихме. С Piano Tiles, който повече ще направи рекорд. По-малкият, дето е направил рекорд, се фърля в снега. И първи си ти Весо. Да. На Happy New Year. Айде, ще си нали... Снимай как играя. Аз се играя само днеска, пък ти от колко време играеш? Ми от много време. Това значи аз ще се фърлям. Днеска цялото голямо междучасие се фърлях. Затова не ме бърка. Тук нашият оператор малко закача едно момиче. Факт, умрях. Умря ли? Добре, Да. колко направи? 100 и нещо. 127 е направил той. Сега съм аз. Чек. Така. На Чакай, че по-бърза не се песен, нали? нищо. На по-бърза песен, защото Чакай, той, нали, малко по... не го бива в рефлексите. Да, все пак играя. О, даже тя е по-бавна. Я нищо, давай. Направи ги над 100 и колко там па беше? 127, 130 като ги направя. Няма смисъл повече. И Весо се фърля. После аз се фърля. Ей, така още едно момиче се даде. Много не се вижда се само сянката. Не сянката ми е отражение. Айде, 140 хора и 2 ги направих. Ще снима ли операторът? Айде! Телефона ми е това. Нямам нищо важно. Ако искаш да участва с клипа, се покажи. Чуй. Давай, 3, 2, назад и така. Близко. 3, 2, 1. Не. Здравейте, аз съм Сотгет и както виждате нали, но в миналия клип може да се гледа ли? Това е продължението. Че на Веската умря, просто няма памет в телата. Както ми полюмпи. И продължаваме с моя цел. И той нали първия клип той се подли. И сега няма как да се на игра. И затова просто може да се целя малко и да съм първа. Не стига. И се рада не стига. И 3, 2, 1! Ооо, чева! Не! Стига! Добре. Бягаш с телефона. Не, оператора! Не! Добре, хора, това ще бъде всичко. Това е късно, да се да кажа, това да